Мира Петрова, магистър по европейска интеграция и дипломация на Европейския съюз. Гласуването е действие и само чрез него ние можем да направим промяна. Аз ще гласувам, защото смятам, че всеки един глас е от значение за развитието на Европейския съюз. Стратегиите и решенията, които се приемат на ниво Европейски съюз, несъмнено се отразяват върху социално-икономическия живот в България. За мен лично е от огромно значение една от тях, именно Всеобщата европейска стратегия за пластмасите, която до 2030 година ще премахне употребата на пластмасови опаковки за еднократна употреба. За някои Европейския съюз трябва да бъде по-социален, за други трябва да е по-консервативен, а за трети дори по-зелен. Аз съм на мнение, че Европа трябва да се обърне към гражданите, да говори повече с тях, тъй като виждаме какво се получава от тяхното недоверие или увеличаването на недоверието на гражданите към европейските институции. Смятам, че Европейския съюз може да бъде и е силен икономически фактор, само когато всички държави са обединени и работят за развитието на регионите.